Ако позволите, накратко да ви запозная и с ситуацията във връзка с трагичния инцидент с взрива в район Владислав Варненчик. Към днешна дата са устроени 14 човека. Първият ден имаше едно от 4 членно семейство, изрази желание за настаняване. Вчера 3 двучленни семейства и едно 3-членно семейство потърсиха съдействие. 2 от семействата вече са настанени, останалите всъщност днеска предстои. Днес се изписва и възрастна жена от болницата, най-вероятно и за нея предвидили сме настаняване. Създадена организация за преглед на щетите, всъщност обследване на щетите в блока. Осигурени са условия от първа необходимост в помещенията, които всъщност, където настаняваме хората, които са се обърнали за такова съдействие. Реално към днешна дата, може би вече и да са приключили, но поне индикацията беше до обяд на следствените действия, да кажем, от страна на полицията и прокуратурата. Разчиства се в днешния ден, разчистват се, нали, тези апартаменти на четвъртия етаж, които, нали, са прилежащи на взривения, с оглед необходимостта от действия от страна на разследващите органи. Благодаря на фирмите, които се отзоваха на призива ни за съдействие. Използвам, разбира се, възможността да им благодаря на тях, както и естествено да призовем всички строителни фирми да се включат в акцията на последващото възстановяване на щетите. На практика ВИК ще влезе не след обед да възстанови вътрешната ВИК инсталация. Фирмата, която обследва сградата, започна и разчистване на двата най-пострадали апартамента. Нали, в днешния ден това трябва да напредва. Фирма Булмак днес ще направят оглед за обследване на вътрешната електрическа мрежа, защото знаете, че при гасенето на самите, на пожара, нали, общо взето, трябва да сме сигурни, нали, че там вода, контакти, нали, всичко това е обезопасено. От утре две фирми ще започнат по-дребните вътре вече разводките и възстановяване на водата и тока за апартаментите, за които ще е възможно, нали, след приключване на действията на разследващите органи. Направена е комисия за конструктивна експертиза. Първоначалният оглед не показва някакви сериозни нарушения по конструкцията на самата сграда, но естествено ще бъде направена и детайлна експертиза с вземане на съответните проби, там ядки от плочите на самата сграда. И пак благодаря на фирмите, които се включиха много своевременно, защото имотите са частна собственост. Малко по-сложен е механизма за финансиране с публични средства в частен имот. Естествено, работим и в тази посока. Искам да отбележа, че към днешна дата засегнатите семейства могат да получат еднократна помощ от дирекция социално подпомагане в размер до 375 лева. Като във Владиславово тази дирекция се намира в сградата на Здравната каса. И освен това семействата могат да подадат и заявление за отпускане на социална помощ от община Варна. Като тук колегите от дирекция социално подпомагане са ангажирани да помогнат, нали, с каквото е необходимо в този процес. Естествено, районната администрация
както и дирекцията социално подпомагане са там на място, но ако случайно нали, някой има нужда от допълнителна информация, затова използвам случая да го отбележа. И разбира се, след, тъй като влизат вече колегите от строителните ни дирекции, за да се направи нали, претенка и на необходимите ремонтни дейности на засегнатите апартаменти в сградата във входа. Общо жилищата са 36, 30 от тях нали, са обитаеми към днешна дата. 15 от жилищата имат сериозни щети, в различна степен, разбира се, но са сериозно засегнати. Така че след съответното обследване и анализ на нужните ремонтни дейности, ако е необходимо, ще търсим съдействието и на Общинския съвет за намирането на механизъм за подпомагане на хората от входа, който за съжаление нали, там се случи това събитие.